Мой специален гост – Ксения Стоянова. Здравейте и добре дошли, Ксения. Радвам се, че съм при вас. Избрахме да говорим по една тема, която последните няколко години вълнува хората. Темата за вярата. Какво откриваме в тази тема? Мога да кажа, че съм практикуващ мистик. Какво значи практикуващ мистик? Човек, който се обучава в продължение на много години, осъзнато 22, би трябвало да е научил нещо и да го предаде като плод на своя живот, на своята мисия. Всеки оставя нещо след себе си. Къща, картина, книга. А мистиците какво оставят? Нека да кажа нещо повече за мистиците. Това е за племето на мистиците. Те нямат национална принадлежност, макар че се раждат в определена нация. Нямат етническа принадлежност, макар че се раждат в определен етнос. И идват там, където е нужно. И има една такава източна мъдрост, която искам да използвам в този момент, защото всъщност за мистика е удобно да бъде световно неизвестен. За разлика от човекът, който иска на всяка цена да го видят, да го чуят, не че няма какво да кажат мистиците. Напротив. Но те не само имат какво да кажат. Те имат какво да покажат, какво да научат хората. И тази древна източна мъдрост гласи, че мистикът е като в длъмдатина скалата, невидим, но абсолютно обособен. И когато трябва, се превръща в лавина. Аз бих го перефразирала, защото лавината все пак е явление, което е така опасно, но бих го перефразирала в лъч. Или да бъдеш светлина, да бъдеш топлина. Всички ние обичаме хората, които излъчват това нещо. Всеки се стреми да бъде в присъствието на такъв човек. И всъщност мистика се учи на точно това нещо. Аз няма да говоря за религия. Има хора, които ще говорят за това. Това е тяхната работа, тяхната мисия в живота. И те са необходими, разбира се. Ще говоря за вярото като мистично явление. Ще говоря за това как се практикува вярата. И за да бъда, така, за да го покажа в практика как изглежда, ще дам едно много точно ясно сравнение. Търсих да го намеря и мисля, че така за себе си го открих. Все едно, че някой да ви обяснява какво е портокала. Значи той може да напише страници дисертация. Неговите химически свойства, как изглежда, какви химически вещества има. И всичко останало. И вие да можете да си създадете някаква представа за портокала, но не сте го опитали на вкус. И тук бих казала, че мистикът предава вкусът на вярата. Но вярата не е голословно понятие. Тя е абсолютно необходима. Тя е духовно явление и е проява на нашия дух. Всички познаваме сфиротната система до някаква степен, кабалистичната система. Аз няма да говоря за нея, но ще говоря на практика как се проявява нашия дух. Чрез три основни качества. Вяра, воля и въображение. Това са абсолютно обективни явления в нашето същество. И ако ние не ги култивираме, ако ние не ги развиеме, може да развиеме всички останали качества в себе си, ще бъдем едно недоразвито същество, духовно същество. И хилаво. И всъщност болнаво. И понеже е болно нашето време, целта е не непрекъснато да го регистрираме това. Колко сме станали такива, накива и така нататък. Всички това го знаем. Въпросът е да видим какво можем да направим. И как да го направим. И още един много така принцип, който бих искал да споделя и който всъщност е инструмент на мистика.
Огън се пали с огън, ние всички това го знаем. Душа се пали с душа. Вяра се предава чрез вяра. И така, какво е вярата? Мога да я разделя в четири така принципа или четири качества. Ние ежедневно практикуваме вярата си. А вие няма да ми вярвате и няма да искате да говорите с мен, ако не вярвате, че аз имам какво да кажа. Аз няма да дойда тук, ако не вярвам в себе си, че мога да го направя и че имам някакво послание. Слава Богу, да мога да го направя. Нали? Това е вярата, която ежедневно ние практикуваме. Вярата в самите себе си, вярата в това, че съществуваме, вярата, че сме това, което сме. Но аз лично винаги така съм гледала с скептицизъм, когато човек казва, аз вярвам в себе си. В коя част точно от себе си вярваш? И тук вече, може би това е вече най-важното нещо. Кое може да ни даде тази вътрешна сила, която ни дава вярата? Първо да повярваш, че си дух, че си безсмъртен, че притежаваш безсмъртна духовна природа, но това не е достатъчно само да го знаеш, да си информиран за това, въпреки че е много важно да бъдеш информиран за това нещо. Как да го развиеш, как да работиш с това нещо, как да го култивираш и как то да се превърне в факел. Втората част на вярата, бих казала така, е да повярваш, че след като ти си такъв, значи и другите са такива. Представете си така, как би изглеждал света, ако ние знаеме, че сме духовни по своя принцип, а по своята същност, същества, и приемаме ближните точно такива, с всичките тези божествени качества, като образ и подобие. Образ, това е светлината, която носим в себе си. Подобие за всички качества, сили, енергии, достоинства, които са вложени в нас, в Създателя. Ако ние само сме информирани, не е достатъчно. А за да се прояви нещо, то трябва да бъде реализирано по някакъв начин. И всъщност, когато казах, че съм мистик, практик, какво ти да значи това нещо? Почти сега го измислих. Това е как човек да го научиш да бъде такъв. И не, че няма такива инструменти. И слава Богу, че те са оставени в историята, в великите водачи на човечеството, великите учители. Всички тези хора, които благодарение на тях човечеството това, което е. Цялото това знание, което ни е оставено, то е добре забравено. И всъщност всичко е вътре в нас. Как да го пробудиме, как да го култивираме, как да го реализираме. Това е целта на духовните и мистичните учения. Затова и да духовните учители. Не, че ние ги разпознаваме веднага, разбира се. Защо не ги разпознаваме, може би ще ме попитате? Веднага. Ами защото искаме и е удобно да живеем в представата си, в стереотипите си, в клишетата си, в това, което са ни казали, в това, което са ни научили, защото е удобно. Може би не е достатъчно комфортно, но удобно. Нали? Веднага разбираме каква е разликата. Удобно, сигурно и комфортно. Всъщност, това е духовната леност. Защото това е огромен труд. И това е вътрешен труд. И този вътрешен труд, например, ако трябва да се научиш да работиш с една машина, трябва да минеш определен курс, да знаеш как да я управляваш и така нататък. Всичките тези етапи в този процес да се превърнем действително в реализирани духовни същества се нарича духовен път. Всеки смята, че има свой собствен път. Бих казал, че това е голяма заблуда. Духовният път, това е точно етапите, в които ние растем. Така както физическото ни тяло. Не може да прескочим един етап. Родили сме се, растеме, развиваме се, израстваме и така нататък. Иска ни се от... На децата много им се иска да са големи вече. Но няма как. По същия начин много ни се иска да сме реализирани духовни същества. Но трябва да го израстеме това нещо. И как се израства това нещо? Някой? Да,
Слушам. Трябва да те научи. Тоест не е достатъчно да имаш път, посока и цел. Защото какво се получава сега? Че не знаем на къде сме тръгнали. Значи няма да знаем и къде ще пристигнем. Искаме да реализираме целият потенциал на нашата личност. Значи трябва да знаем как. Как се работи с нашата личност. Ето това дават духовните учения, това дават мистичните учения, които няма значение какви са. Те имат общ език. И когато двама мистици се срещнат, независимо от коя традиция се, те говорят чрез езика на духа. Това е езика на състоянията. Чрез езика на енергиите, езика на любовта, чрез езика на тялото. Един жест е достатъчен. Светът е запълнен с думи, с обременен от думи, от празни думи. А това е енергия, това е, за съжаление, много пъти разрушителна енергия. Какво ли би станало, ако замълчиме целия свят за една минута? Сигурно, че ще настане хармония. Но не е необходимо да замълчаваме. Необходимо е ние самите да се учиме да боравим с словото. Всъщност това е един от основните инструменти на мистика. Но то не е ли и опасно? Разбира се. Къде е опасността ли? Опасността е... Всъщност опасността е, че не разбираме точно какво се случва. И че не си даваме сметка за резултатите от това, което се случва. В тази връзка бих искала да кажа, че всички магически инструменти, макар че тази дума е много... В нашото предаване я харесваме, не се я тревожете. Добре. Всички магически инструменти са в човек. Те не са извън него. Чудесно. Това е слово. Това е ритъм, това е дихание, това е движение. И когато ги съединиш всичките тези неща и се научиш да ги управляваш по някакъв начин, разбира се, едно по едно, не може всичките едно време, тогава словото ти се превръща в медонетер, така както са казвали древните египтяни, божествено слово, творящо слово или словата в хека. Слово, което може да пронизва пространството и да променя пространството. Когато движенията ти са изпълнени с вътрешна сила и хармония и знаеш какво правиш, или това са магическите жестове, всеки жест изразява нашето състояние, нали? Това е езика на тялото по някакъв начин, но си има и специфични жестове, те са много обрани и много дискретни, бих казала, но напълнени с сила. Движения, които, например, пробуждат определени състояния или предават определено състояние. Всеки знае и може да разбере какво е това. Всеки разбира какво е това. Нали? Ето това са, но това са древни неща. Просто искам да ги нагледа. Дихателният ритъм и управлението на диханието всъщност е основният инструмент. Човек се ражда с първия си дъх, и самото дихание е символ на неговия живот. Напуска този план с последния си дъх. Тоест да управляваш диханието си. Аз мога да ви покажа 9 различни дихателни ритъма, които задействат и активират 9 различни нива в човешкото съзнание, които пробуждат вътрешната цялост и вътрешния обем на целия потенциал на човека. Начинът, по който се работи с вниманието и съзнанието, които са обективни явления. Нашето внимание е много важно нещо. Но понеже говорим за вярата, пак се връщам към нея. Защото тя се опира на волята. Волята я транслира. И разумът я отцветява. Дава и форма, краска, целенасоченост. Това са трите велики сили на нашия дух. На нашето духовно същество. Ние ги ползваме ежедневно. Само, че как ги ползваме? Това е все едно, че имаш един много скъп уред, но да не можеш да ползваш всичките му функции, но няколко неща, като една
скъпа перална, да кажем, която може да прави най-различни неща, но ти си знаеш едно копче и го натискаш само него. Удобно. И не изисква усилие. И всъщност този инструмент, който е вътрешен от нас, ни дава целият този обем сила, вътрешна сила. Дали съвременният човек има слух за това? Ако иска. Това е също въпроса, който ми зададаха. Дали човек се ражда мистик или става такъв? Тъй като понятието мистик е доста сложно, но не случайно го използвам, защото все пак е познато. И двете неща мисля, че са вярно. Това все едно, че да задаваме въпроса дали е кокошката, дали е яйцето. Съвременният човек с нищо не е по-различен от който да бил човек. И мистичното знание се опира на четири основни критерия. Автентичност. Кога е създадено? Къде е създадено? Приемственост. Дали има живот в него, защото ние знаем, че ако нещо, което е жизнено устойчиво, то продължава да живее. Значи, то е функционално. Дали има приемственост? Безвремие. Не обслужва нито политически, нито икономически, нито социални, нито информационни функции. То е такова каквото е, защото просто е дадено на човечеството. И, разбира се, най-накрая, плод. Резултат. Така както е казал Исус, по плодовете ще ги познаете. Но съвременният човек, понеже въпросът ви е много важен и всъщност идването ми във вашето предаване е да се опитам да предам точно този плод, който продължение на много години култивирам в себе си. Умението да накараш човека да поиска, да потърси вътре в себе си, не да търси навън. Всички тези сили са вътре в нас. Да култивира своята божествена същност. Има начини за това нещо. Има обучение за това нещо. Стига да поиска човека, разбира се. Как да управлява ума си, какво е концентрация, какво е внимание, какво е памет, какво е визуализация, какво е съзерцание. Много простички неща, но които всъщност разгръщат огромния потенциал, който имаме като човешки същества. Как да управляваме енергиите си, как да култивираме качествата си, достоинствата си. Нищо не става така, е така от само себе си. Много малко неща се случват от само себе си. Такъв е промисъла. И по закона на подобията, това, което е горе, е подобно на това, което е долу. Това, което е догоре, е подобно на това, което е долу. Тоест, какъвто ни е ума, такъв ще ни е дума. Това е една народна мъдрост, която изразява този древен закон, който го знаем. Какъвто е ума на човека, такъв ще бъде живота му, такъв ще бъде пътя му. Какъвто е ума на една страна, на един народ, такъв ще бъде и дума му. Каквато е цивилизацията ни, каквато е културата ни, защото това е нашата менталност, такива ще бъдат и резултатите ни. Ние виждаме какви са резултатите ни. А може би такава ще бъде и участта ни. Духовният човек не е песимист. Може би има печалба в голямата мъдрост. Това е древна истина, която е казал Соломон. Но печал не е съжаление. Печал е, може би, тъгата, когато виждаш, че ти е дадено всичко, ти не го използваш по правилния начин. Но това е и част. Така, искам да цитирам един стих точно в този момент. Така ми дойде на ума. Има бури, които ни брулят до кръв. Има вятър и дъжд. Но след тях си по-силен. Като дъб. Помогащ. Всъщност, страданието ни, неразбирането ни ни правят по-устойчиви. Ни правят по-търсени. Какъв е, ако може да се каже, каква е диагнозата на човечеството? Тя не е една, разбира се,
тази духовна парализа. И болева парализа, защото волята, всъщност, освен вярата, волята е подкрепата, тя е основата на вярата. Това усилие от потребители, консуматори, да се превърнем в мислещи. Но моята цел и моята нагласа вътрешна не е да съдя, а да се опитам нещо да направя и да намеря нещото, което би ме накарало мене да се чувствам удовлетворена от себе си, реализирана, осмислена. Всъщност това е болестта. Ние не знаем кои сме. Ние не знаем откъде идваме. Ние по-скоро сме забравили. Не знаем защо сме тук и какво трябва да направим и къде трябва да отидем. Това са няколко прости въпроса. Всъщност, когато човек започна да се ги задава и това започва да създава вътрешно напрежение в душата му, вътрешно трептение, всъщност тогава започва духът да започва да работи активно, защото той е готов това нещо. Той е готов да извърши този труд, за да си даде тези отговори. Отговори са ни оставени от великите учители, от великите посветени, систематизирани, подредени в мистичните учения. Всяка традиция е пазител на определено знание. Те са абсолютно свързани помежду си. И може би трябва да започнем от простички неща. Но не да декларираме, а да осъзнаеме. Аз съм дух. Аз притежавам съвършенна духовна природа. И така нататък. Това е формула, с която работиме, с групата, с която работя. Тя се изговаря по няколко различни начини. Тя се издиша, тя се реализира и тя пробужда, ти я преживяваш. Това е точно, което ви казах за портокала. Ти започваш да го вкусваш това състояние. Защото вярата всъщност е преживян опит. Това, което казва и Буда. Направете знанието ваш опит и то ще се превърне в вяра. Това е едно много точно определение, ако можем да кажем какво е вярата, въпреки че има и още други различни неща. Моята баба, светла и памет, която беше природен мистик, ми казваше: дете, дете, не е лесно да си жив. Мълчеше известно време и казваше: живота трябва да се учи. Ние казваме: животът ни учи. А тя ми каза: живота трябва да се учи. Всъщност, ние не сме се научили как да живеем живота си. Това е много тъжно. Но по-тъжното е, че не искаме. Нали? Ако човек поиска нещо, той ще потърси. Сега, ако поискаме нещо да научим, веднага ще го отворим интернет и ще намерим нужната информация. Или каквото и да било. Но информация е нещо много различно от учение, от знание. Мистичното знание, влизайки в душата, променя, трансформира. Защото това е светлина. Това е идея, жива идея, която започва да работи вътре в нас. Което започва да ни одухотворява, започва да ни трансформира, започва да ни дава храна. Всъщност ние ходиме гладни, жадни, на тъмно. В океан от светлина. В океан от сила. В океан от любов. И може би сега това е най-важното, което искам да кажа, че вярата има два основни стълба. Щях да започна в началото да говоря по тези неща, но някакси щеше да звучи много така. Това е това, това е така, това си изглежда така. Затова оставих по-към края да го кажа това нещо. И това се учи. Две основни колони. Така както има в енергийната система на хората. На човешкото същество. Пасивна и активна. Това е плюс и минус. Душата ни дуална. Това са учение, това е кабала, но не тази философска кабала, която много хора познават. Това е така наречената нравствена кабала. Тоест законите, които можем да ги приложим. Защото каква е
какво е значението за душата ти? Каква е ползата за душата ти, ако знаеш хиляда неща, а те не ти вършат работа вътре в себе си? Просто си много информиран човек. Но един много информиран, много интелигентен човек може да бъде изключително неетичен, може да завижда, може да мрази, може вътрешния му климат да бъде безобразен. Не казвам точно какъв, защото може да бъде всякакъв. Нали? И съответно, вече, когато ние живеем в такъв климат, естествено, че цялото ни ще се разболее. И да се върна за двете основни колони на вярата. Това е активната колона, дясната колона. Това са кабалистични понятия, но няма да се впускам в тази посока. Която, активна, защо активна? Която ни дава знанието, вярата, че ние сме образ и подобие. Че ние притежаваме божествена природа. Че ние сме духове. Че ние сме въплътен дух. Че ние сме безсмъртни същества. На всички ни се иска това да бъдем. И понеже нямаме доказателства, или коли знае какво ли, може би, защото сме забравили, че сме такива. Или може би, защото ни е страх да сме такива. Защото може би е по-удобно да сме слаби, да сме уязвими. Въпреки, че не вярвам, че някой би искал съзнателно да бъде такъв, но кой знае. И пасивната част на вярата, това е упованието, когато разбираме, че ние сме непрестанно в присъствието, любящото присъствие на пространството. Представете си тия двете колони, ако в човекът, представете си духа като капител, като храма, като покрив на нашия храм, а душата ни е този храм, която е точно тези две плюса и минуса, когато ние започнем съзнателно да работим с тях, когато съзнателно започваме да разбираме присъствието на духа, подхранващото му присъствие, обгрижващото му присъствие, благата, които непрекъснато получаваме, които ние забравяме, че те са ни дадени, независимо къде се намираме. Представете си, само това си помислете, във всеки квадратен метър, по всяко време, което е необходимо, има дъжд, има хранителни вещества, за да съществува живот. Някой поддържа всичко това нещо, планетите, Вселената се поддържа от закони. Ксения Стоянова, благодаря за това участие. Благодаря и аз.